We're going to continue with some demonstrations, at least this morning. Тази сутрин ще продължим с няколко демонстрации. Hydrotherapy treatments. Ще видим няколко терапии, хидротерапии. And the first that we'll be demonstrating is what we call the wet sheet pad. И първата, с която ще започнем, е да, увиване с мокър чершав. So, as we begin, let's have a word of prayer. Преди да започнем, нека да се помолим. Gracious Father in heaven. Милостиви небесни Татко. We thank you so much for the good rest that you gave us. Толкова много ти благодарим за хубавата почивка, която ни даде. Thank you that our brother Stan is feeling a little bit better this morning. Благодарим ти за това, че нашия брат Стан се чувства по-добре тази сутрин. We thank you for the prayers of your people and for the work of your spirit in this matter. И благодарим ти за молитвите на този за молитвите на твоя народ по този въпрос и за това, което твоя дух вече направи. We pray that you would now continue to be with us as our instructor and guide. Молим се сега ти да продължиш да бъдеш нашия учител. And help us to be attentive students so that we can learn those things that can help others in their afflictions. И ни помогни да бъдем внимателни ученици, така че да можем да помогнем на другите в техните страдания. Always pointing them to you, the divine healer. И нека винаги ги насочваме към теб, Божествения лечител. And we thank you so much. Благодарим ти в името на Исус. Амин. Okay. The wet sheet pack we can use for different therapeutic interventions. Това увиване с мокър чершав можем да използваме за различни терапевтични цели. We can use it to lower really high temperatures in people who are sick. Можем да използваме това, за да намалим температурата на болни. We can use it as sedative. Можем също да използваме тази терапия и като една успокоителна терапия. People that are very anxious. Хора, които са много, имат голямо безпокойство. We can even use it in certain cases of delirium. Можем дори да използваме certain cases of delirium, where people are agitated to the state that they're delirious. They're out of their normal thinking process. Okay, so it's like налудничевост, да, хора, които как? Делириум. We may actually use it as a pre-bedtime sedative for sleep. Можем също това да използваме като терапия, която ще ни помогне да заспим по-лесно. And we can use it for sweating. И можем да използваме и също за изпотяване. Anytime we want to heat people. По всяко време, когато искаме да загреем хората. So it's a pretty universal treatment. Така че това е едно много универсално лечение. Doesn't really require much other than cool water to wet the sheep. Не се изисква много, освен хладка вода, която да, да, с която да се намокрят чершафите. If we want to bring people to sweating, like tobacco withdrawal. Ако искаме да помогнем на хората, които искат да се откажат от пушенето, например, да се изпотят и да изхвърлят токсините, we can use it. Можем да използваме това лечение и за това. So, the treatment, once you start the treatment, когато започнете лечението, begins as a cooling phase. Първата фаза е една охлаждаща фаза. In other words, the body will lose heat as a result of coming in contact with a cool sheet. Тоест тялото губи топлина, идвайки в контакт с хладък или студен чершав. And that's how we lower temperature. И така намаляваме температурата.
But now, after probably 10, 15 minutes or so, that person is warming that sheep. Но след 10 или 15 минути този човек започва да затопля чаршафа. And the body is now heating that sheep. И тялото сега вече нагрява този чаршаф. And it becomes now a more neutral temperature. И температурата му става неутрална. And that is when we call that the sedative phase. И това именно е тази успокояваща фаза. And then as we leave them in it longer and longer. И колкото по-дълго оставим човека в този чаршаф, bundled up in this sheet with a blanket around. Увит с одяло около чаршафа. The temperature starts to rise. Температурата започва да се увеличава. And that's when you get into your heating phase. И тогава вече навлизате в загряващата фаза. And eventually sweat. И в крайна сметка идва и фазата на потенето. So it just depends upon your goal as to how long you leave them in the shoe pack. От вас зависи колко дълго ще поставите пациента в този чаршаф и това също зависи от какъв ефект искате да постигнете. Now, is Christian going to be our helper? Christian ще ни помогне ли днес? Thank you, Christian. Благодарим ти. Не ви ли се иска всички наши пациенти да са така младушевени? Do you mind wrapping it because I have to Now, I'm going to put this sheet down before I lay him. Okay. Преди да легнеш, той ще постели чаршафа. Now we will have a basin or a tub of cold water. Ние ще имаме един лехен с топла вода. Okay. And we're going to put this sheet in. Поставяме чаршафа в със студена вода, съжалявам. So this sheet is very И сега този чаршаф е много студен. Now, if the person already is chilly, you know, they feel cold. И ако човекът вече се чувства студен, you can put this person for a very short time in a warm bath or a shower. Ако вече му е студено, може да преди процедурата да си вземе топъл душ или да си вземе топла вана. Especially if you feel their skin and it's cool. Още повече ако барнете кожата им, усетите че е хладка. Because you want to get the blood flow up to the surface of the skin. Това което искате да направите е да насочите притока на кръв към повърхността на кожата. So they can either take a warm bath or a warm shower. Така че за тази цел те могат или да се вземат топла вана или топъл душ. And then we tell them now we're going to, you know, and you're bringing the sheep out. Така вие слагате чаршафа в студена вода, след това го изсеждате. And you're going to tell them now this treatment is going to be cold. Казвате това, тази терапия сега, този чаршаф ще бъде студен. And it helps if they have been warm. И е много важно те да бъдат предупредени за това, да знаят. Okay. So we will. Can put one. Yeah, something here. Mm-hmm. Okay. Good. Now, are you ready? Yes. Готов си? Скачай. Точно това правят те. Okay, now, to wrap the sheet. Сега за да увиете чаршафа, I will take one side. Взимате едната страна. Roll, put it over here. Около не,
над него и я обвивате около един крак. Сега вдигаме ръката му и намушкаме мишрежава под другата ръка. След това взимаме другата страна на чершафа. No, this goes under. За река е вътре. There we go. Okay. Like so. And we will tuck this under. И намушкваме чершафа добре под него. Now we cover. Do we have the blanket? Yes, yeah. There it is. И сега го покриваме с одеяло. You can either cover now with a blanket or you can have the blanket down with a plastic under over the blanket and then put your wet sheet. Ако искате, можете да сложите одеялото сега, но друго, което може да направите е между мокрия чершаф и одеялото да имате найлон, който да предпази одеялото от това да се намокри. И след като го покрием, трябва хубаво да го увием, да мушнем одеялото под него. Now, for people that are not claustrophobic, за хората, които нямат клаустрофобия, you can let them, you know, they're going to warm this up probably in about 10 minutes. Те ще се стоплят може би след 10 минути. We would then, if we're lowering the temperature, ако искаме да свалим температурата, within about 10 minutes, what we would do is we would това, което ще направим след 10 минути е следното. Take this down. Взимаме одеялото, отвиваме го. And we can wet the sheet. И намокряме чершафа. With water. С вода. Okay. Cool. Cold water. Хладка, студена вода. Okay. And then we can cover again. И след това отново покриваме. Leave him for another 10-15 minutes. И го оставяме да лежи за още поне 10-15 минути. We can do the same thing. Можем да направим същото, намокряме чершафа с студена вода. Или можем да сменим чершафа. With smaller children, it's probably easier just to change. С по-малките деца може би е по-лесно просто да сменим чершафа. So every time that we are applying the cold to the body, the body is giving up heat through the vascular system. Всеки път, когато поставяме студен чершав около тялото, то дава от своята топлина. Отдава топлина. And you are taking the patient's temperature. И така вие сваляте температурата на пациента. At different times and you're seeing how it's coming down. И виждате как тя намалява температурата. Now, if we are not lowering the temperature. Ако не сваляме температурата, но doing just the sheet pad, но правим тази терапия с друга цел, then we are leaving him in this. Такъв случай ние го оставяме в одеялото. Не премахваме одеялото. And it will go through these phases. И така той ще премине през тези фази, за които говорихме. Some will actually fall to sleep. Някои хора всъщност ще заспят. And that's fine. You can just leave it. И няма проблем. Нека просто ги оставим. Especially if they've been agitated and they haven't been able to sleep well, you can just leave them. Още повече ако през последната вечер, например, са били
неспокойни, не са могли да спят, тогава може просто да ги оставите да спят. They need, though, an attendant with them. Обаче те имат нужда от това някой да е покрай тях, да ги наблюдава. Because when they wake up, they may need to go to the bathroom. Защото когато се събудят, може да имат нужда да отидат до туалетна. They may want somebody there that as a comfort. И също може да са спокойни, просто да има някой около тях. And we always have an attendant. Така че добре винаги да имаме, винаги да бъдем с пациента. Now, a variant of this. Друг начин, по който можем да направим това, would be what we call a hot blanket pack. Вместо просто увиване с мокър чаршаф, ние имаме увиване с горещо одеяло. Така наричаме тази терапия. Fomentations to actually heat the person. И в такъв случай ние ще използваме нагревки, за да повишим температурата на пациента. Няма да правим контраст, както вчера, студено и горещо, just hot, но ще използваме само горещо, to heat the body. За да можем да загреем тялото. Now, last night we were talking about treating the chill. Снощи говорихме за това как да лекуваме тези, които се чувстват студени. Like in malaria, например, когато страдат от малария, температурата се повишава, човека започва да трепери. What we do, това, което правим, is like we did last night. We don't have this sheet. Ние, както с нощи, нямаме чаршаф около човека, той не е овит с чаршаф. Може да останеш. Ще направим това, което направихме снощи. Слагаме горещи компресии или нагревки. Okay. Един на гърба. На гърба си има горещ компрес. A warm fomentation over the chest. Поставяме също гореща нагревка на гърдите. A warm fomentation over the abdomen. Както и една на корема. And if we want, we can put fomentations. И ако искаме, можем да поставим също горещи нагревки и на крайниците. След това покриваме пациента. Не поставяме водата в гореща вода, краката в гореща вода. Вместо това на самите крака има нагревки. Now, here, we are covering the patient. Покриваме добре пациента. So, no air is coming in. Така че да не влиза въздух. Cold to the head. Поставя се студено на главата. Keep the brain from overheating. За да може да предпазим мозъка от пренагряване. And then we will leave the patient in this. They will begin to stop that chilling. И когато пациента стои с тези нагревки, той вече няма да се чувства студен. And then we can leave them in there for. И така можем да ги оставим 30-40 минути или според това колко дълго искаме да ги загреем. И след като свършим, ще ги охладим с натръквания за студена хавлия, хладък душ или нещо такова. И това е един начин за лекуване на малария. Can you repeat that? Heating, да, нагряване и след това охлаждане. Okay.
Why, when a person starts to get an infection, why do they start to feel achy and start to chill? Защо когато хората имат инфекция, те започват да се чувстват студено и да имат болка? What's happening? Какво се случва? The blood is moving, yes. Да, кръвта се движи през тялото. The body is under the direction of the Lord, is trying to increase body temperature, right? Но под Божието ръководство тялото всъщност се опитва да повиши температурата. And with the actual muscular movement you are creating an increase in the energy. Okay, the heat with all that muscle activity. И с цялата тази активност в мускулите, вие всъщност създавате топлина. Temperature starts to rise. Температурата започва да се повишава. Now all we're doing here is just helping the body raise the temperature. Това, което ние правим, е просто да помогнем на тялото да повиши температурата. And we are, as we talked about, stimulating the immunological responses. И както вече говорихме, ние стимулираме имунната система, improving the circulation, подобряваме кръвообращението, delivering those white cells to where they're needed. И насочваме белите кръвни телца там, където те има нужда от тях. Now, in malaria, при случая с малария, when you have the periodic fevers, когато имате периодични периоди на треска, тогава вие всъщност изхвърляте тези паразити от инфектираните клетки чрез кръвта. И след това белите кръвни телца могат да се справят с тях. The understanding behind what we're doing. Важно е да разбираме да защо правим това и какво всъщност се случва. You can use this hot blanket pack. Може да използвате това обвиване с горещо одеяло. For treatment of patients who have migratory arthritis. За хора, които имат артрит. What kind of arthritis? Migratory or poly. In other words, they have several polyarthrit. Inflamed, like with rheumatoid disease. Също с ревматични. Rheumatoid arthritis. Да, например, като ревматичен артрит. Автоимунни заболявания. Lupus, whatever. Лупус. So that they're hurting in all places. Когато те имат болка навсякъде. You can even It is dry heat or there is also moisture? It's moisture because it's the fomentation. Да. Всъщност има влага, защото тези нагревки всъщност са леко влажни. In those patients who have like inflammatory arthritis. При пациентите, които имат артрит, техните стави са възпалени, когато при движение имат болка. Също има и възпалени мускули. Тази топлина успокоява всичко това. И насочва кръвта към повърхността. Those inflamed joints. Също това натрупване на кръв в ставите бива оттеглено оттам. Вече няма такова натрупване. Relaxes tendons, ligaments around the joints. Също сухожилията също се отпускат. And people feel better after. И хората се чувстват по-добре с подобно лечение. Okay. So it's a nice way to heat. Така че това е добър начин да загреем някой. Remember yesterday we talked
about somebody with the grip. Вчера говорихме какво да правим при хора, които имат грип. Видяхме тази парна баня. Може да направите това и по този начин, с одеяло. За тези пациенти. И накрая да завършите с хладко. Ако някой има болка в стомаха, бихте ли използвали това лечение? Ако някой има болка в коремната област, и вие знаете причината, можете да сложите просто нагревка на корема. Може би не такова цялостно лечение, но може да поставите краката в гореща вода, може да поставите нагревка на корема, както и отзад. Може да поставите хладка хавлия на главата. Има обаче няколко противопоказания. If we are suspecting that there is, let's say, an acute gallbladder attack. Например, ако имаме предположения, че те имат остра атака на жлъчката. Жлъчна криза, точно, благодаря. Okay. If somebody has, let's say, ако някой има кръвоизлив, например, виждаме кръв в изпражненията, тогава не използвате тази терапия. Тогава не трябва да слагате топло в коремната област, защото това може да увеличи кръвотечението. И също не трябва да поставяте топло на корема, ако има възпаление на вътрешен орган, като например апендикса или жлъчката. Защото може да се получават, да се получат скъсвания. Затова използваме студено. Може да използвате също и въглен, лапа от активен въглен. Която няма да навреди, само би помогнала с възпалението. За хора, които имат лоша функция на червата, разстройство. Motility, movement of the contractions of the bowel. Окей, дебелото черво работи много, да, не добре, бавно. Лениви черва. Благодаря. Тогава горещото и студеното биха стимулирали активността. Така че хора, които, например, имат запек, или неврологични проблеми. Например, ако имат диабет, могат да имат невропатия. Then this is a contraindication, he asks? No. Не, тогава използваме тази терапия. Горещо и студено. На корема. Това всъщност стимулира активността. Are you getting hot, Christian? Стъпляш ли се вече? Very. Може съчетание висока температура и висока кръв. And what if somebody has high temperature and high blood pressure? She asks. Well, if they've already got a high temperature, you probably don't want to. Ако имат висока температура, тогава да, не искаме да използваме тази терапия. Защото когато има висока температура, идеята е, че няма нужда да се нагрява повече.
you would want to get the temperature down. Всъщност искате да свалите температурата. Before you started a lot of your heating treatments. Преди да започнете с такива нагряващи терапии. You could use the cooling sheet. Може да използвате охлаждащия хладък чаршаф, увивате ги с хладък чаршаф, за да може да намалите температурата и тогава вече може да направите контраст топло и студено. You were very good, Christian. Thank you so much. Благодарим ти. Благодарим много. She has a question? Yes. Many people suffer from a disc hernia or disc. And she asks if these compresses would help. Yes. Yes, we can use these compresses. Да, може да използваме тези компреси на гърба. Usually with a disc you're going to get back pain that will radiate and go down into the legs. Обикновено болката, която бихте имали в дисковете, стига чак до краката. And what we're doing is there's usually inflammation around where the disc is pressing on a nerve. Обикновено там, където диска затиска нерв, има възпаление. So we are trying to decongest that area, that swelling, bringing blood up to the surface. Така че ние всъщност искаме там натрупване на кръв в тази зона, така че ние искаме да пренасочим кръвта повече към повърхността, други части на тялото. With warm compresses? And cool. С топло и студено. And we're increasing blood flow through there. И така ние увеличаваме циркулацията, кръвообращението, за да може да подпомогнем тази част от тялото да се излекува. Most times, най-често, we treat a disc herniation conservatively. Лекуваме дисковата херния много внимателно, предпазливо. Използваме физиотерапия, хидротерапия, определени упражнения. И най-често може да се освободите от това натискане на този нерв. Този натиск, който всъщност предизвиква болката. Понякога you may have to have surgery. Може да има нужда и от операция. If conservative measures aren't, ако това, което сте предприели, не е помогнало. But we always try the conservative approach first. Но with prayer, винаги се опитваме с тези методи първо и молитва, that we don't have to have that surgery. Така че да можем да избегнем операция. Charcoal poultices are also very good. Това, което също може да помогне, е лапи от активен въглен. And for chronic pain, you can use topically olive oil with a little cayenne. И за хронична болка може да използвате зехтин с лют червен пипер. Може да се намаже мястото с това. Да. Now, why would we use cayenne? Защо искаме да използваме лют червен пипер? What is it doing? Какво прави той? It's an irritant, right? It's hot. Дразни, горещи. Yeah, that's what they said. Yeah. It encourages circulation and heats. Well, it actually, when you look at the physiology, it produces an irritation, and it's using up those chemical neurotransmitters that are involved in pain. So it's a counter-irritant. It's a counter-irritant. In other words, it produces heat, warmth, but in doing that, it's stimulating the nerves, but it is depleting, taking from the body those neurotransmitters, especially substance P. That's what it's called, pain. It's a transmitter. So you're taking that away so they don't get the pain, they get this heat. Yeah. Okay. Първоначално той затопля и дразни, но всъщност това, което се случва, обясняваш нещо свързано с нервотрансмитерите и всъщност, че тази топлина успокоява болката.
we call it counter irritant. Наричаме това противо дразнене. So you're substituting heat for pain. Вместо болка имате топлина, която успокоява болката. Замествате един дразнител с друг. So, are there questions or any questions about the hydrotherapy that we've covered thus far? Имате ли въпроси, свързани с отделните терапии, хидротерапии, които, за които говорихме до тук и показахме? This is good because when you're doing it, you're wanting to explain to the person what you're doing and why. Когато правите тази терапия на някой, най-добре е да обясните какво правите и защо го правите. You know, it's not like, okay, let me see. Now I'm going to put the feet in hot. Не казвате, добре, сега чета. Сега ще поставя краката в гореща вода. Отивате пак. Да. Трябва да сложа хладък компрес на челото. You're going to be conveying to the patient. Трябва да предадете на пациента. A confidence. Той трябва да разбере, че вие сте уверени. Not in you. Не че това го правите за пръв път. God forbid. Да, нека да не си мисли това. But in the treatment that God has ordained. И той не трябва, съжалявам всъщност това, което той каза, той не трябва да има увереност във вас, но в това лечение, което Бог е назначил и направил. And there's no question. God says, I'm going to use these remedies. И да, няма и съмнение, че наистина Бог е този, който казва, който ми казва, че трябва да използвам тези лечения и природни средства. So, when you're treating someone, you must inspire in them confidence and faith. Така че когато лекувате някой, вие трябва да ги вдъхновите те също да имат увереност в Бог и вяра в него. Not, oh, I hope this helps. Не трябва да казвате, надявам се, че това ще помогне. No. Okay. We can talk about contrast baths, mm-hmm. contrast showers, mm-hmm. the douche spray. Mm-hmm. Okay, yeah. You want to tell them a little bit about that? Well, I can. Okay. Друго нещо, което искаме да споделим е за контрастите. Всъщност, контрастни душеве, колко от вас са правили това вкъщи? Контрастни душеве. Oh, but I have to translate also for him. Or, можеш да превеждаш? Искаме също да споделим малко за контрастните душове. Това, което наистина те правят, за първ път аз ги използвах, когато преди около година-две имах много ниско кръвно и някой ми каза, всъщност трябва да се движиш повече и да правиш контрастни душове, за да може тялото ти да се справи с това. И също и за високо кръвно това е нещо, което просто помага и упражнява добре вашите кръвносни съдове. И времето е следното. 3 минути горещо, 30 секунди ледено студено. И колкото по-голям е контрастът, толкова по-добре. И отново, 3 минути до 5 минути горещо, 30 секунди ледено студено. И отново поне 3 смени, като накрая завършвате с 1 минута ледено студено. И ако започнете да правите това редовно, ще забележите как наистина зимата по-трудно ще се разболявате, няма да ви е така студено, както преди. И също това, за което помагат тези душове, е когато хората страдат от безсъние, депресия или хронична умора. Това са други състояния, при които тези душове наистина са много тонизиращи и помагат на хората. Да, това е нещо, което може да правите сутрин, както и вечер, за да може да заспите по-лесно. He asks what about the blood pressure when you do the contrast? I mentioned that it's good for low and high blood pressure. It helps for both. Well, if we're trying to lower the blood pressure, mm-hmm. we usually use heat packs mm-hmm. across the kidney flanks. Mm-hmm. Hot bath. За високо кръвно обикновено се използва топъл компрес тук и също горещ
краката в гореща вода. But this is for acute, but if it's just slightly high, do you think that it helps? When the high blood pressure is just slightly, not too high, the contrast showers. Yes, if it's dilating up all of that. Значи, ако е леко високо кръвно, всъщност контрастните душове помагат, но ако е твърде високо, това, което той каза. Горещо тук и краката в... Продължи за безсъние. Да, това помага за безсъние и друго, което може да направите. И всъщност това лято имахме доста пациенти, които правиха тази терапия тук, са горещи вани. Знаете, че имаме тези зиц вани, които са достатъчно дълбоки и може... това, което правихме, пълним една вана с много гореща вода, една с ледено студена и добавяхме допълнително лед. И хората скачат и са до тук в гореща вода, след това 30 секунди в студена. 3 минути в гореща, 30 секунди в студена и накрая се правихме тази смяна поне по 5 пъти, понякога и по повече. Първоначално на хората това им беше ужасно, но след това всеки път, когато трябваше да имат тази терапия, на някой им стана любимата терапия, защото след като накрая излизаха от студеното, те всъщност се чувстваха много топли. И аз самата съм пробвала това и наистина тялото ви излизате от ледено студена вода накрая, но се чувствате много топли. И това е нещо, което помага както и на нервите, така и успокоява мускулите. И наистина, най-вече за хора, които се борят с, както казах, стрес и хронично море, безсъние, това помага много. Yeah, I mentioned about the showers and the baths. What it helps for? If I could talk that fast... Ако можех да говоря толкова бързо... We could cover a lot more material. Можеше да покрием доста материал. And nobody would be able to translate. И никой нямаше да може да превежда. Now there is a beautiful principle. Има един много красив принцип, една истина, that we are teaching with hydrotherapy. Която ние учим с хидротерапията. And we don't want to miss this. И не искаме да изпускаме това. And we don't want the patient to miss it. И не искаме също и пациента да изпусне тази истина. Remember that we are told that disease is caused by a transgression of the laws of life. Нека да не забравяме, че болестта се причинява при нарушаване на естествените закони, на законите на живота. Okay. Now we have just been studying this quarter, Job. През това тримесечие изучавахме книгата Йов. Right? He suffered terribly from disease. Той страда ужасно от болест. So where was the transgression? Така че какво е нарушил той? Кой закон е нарушил? Was there transgression? Нарушил ли е някакъв закон? No. No. Yeah. Не, да. Нарушил? Що ме болен начин нарушил? He said if he's sick, he should have. He said that if he's sick, then he should have. Constant. There was the transgression, but it wasn't Job, it was the enemy, right? Да, наистина имало нарушаване, но не от страна на Йов, а от страна на врага. And he was working to disorder the normal mechanisms of his body. Това, което врага е правил, той се опитвал да наруши нормалните механизми на тялото. The innocent sometimes suffer. Така че невинните понякога страдат. You remember Jesus saw the blind man. Помните, когато Исус, историята за Исус и слепия, слепородения? The disciples asked, well, who sinned? Учениците попитали, чий грях е причината? Неговия грях, греха на баща му? Исус казва, нито едното, нито другото. And we are told that if Satan can divert us from Christ in no other way. И на нас се казва, че ако Сатана не може по никакъв друг начин да ни направи така, че да ни отдалечи от Христос, he will try to break our hold of faith by afflicting this body. Той ще се опитва да съкруши вярата ни, наранявайки телата ни. So,
Where there is disease, there is transgression. Така че където има болест, там има нарушение. Now what are we teaching the people, because many of us have violated the laws of life? Какво тогава ние учим хората, защото много от нас наистина са нарушавали вече законите на здравето на живота. And we have invited disease. И ние сме поканили болестта. When we are doing therapies, we are working with the laws of nature. Когато правим различни терапии, ние работим с законите на природата. We are assisting this body in its operations. Ние помагаме на това тяло в неговите функции. And who's directing all of this? И кой ръководи всичко това? God. Бог. Нали? He's at work. Той работи. And we're just Той действа. А ние просто му помагаме. We are told we are to be co-laborers with Christ in the restoration of man. Казва ни се, че ние трябва да бъдем съработници с Христос в възстановяването на човека. So we can teach that it is transgression that brings disease. Така че това, което трябва да учим хората, е, че именно нарушаването води до болест, нарушаването на законите. Obedience and working with the laws of nature that will restore. А това, което ще възстанови човека, е послушанието и сътрудничеството с работата заедно с природните закони. So, when we think about hydrotherapy, така че когато си помислим за хидротерапия, herbal therapy, за терапия чрез използване на билки, билколечение, let the Lord bring to your mind, нека Бог ви напомни Deuteronomy, стиховете във Второзаконие, chapter 28, глава 28, the blessings, благословенията and the curses, и проклятията. And we are trying to work with God to bring back the blessing. И ние се опитваме да сътрудничим на Бог да върне благословенията. But teaching the people, но учейки хората, what Jesus said when he healed, това, often, което Исус е казвал, когато често е лекувал. Now go. Иди. Sin no more. Вече не съгрешавай. Lest a worse thing come upon you. За да не дойде на теб нещо още по-лошо. Okay. So така че ние учим законите на живота и здравето. Трябва да правим и двете неща. Трябва да учим хората и да лекуваме. И така, ние всъщност проповядваме и насочваме хората към Исус, който е великият животодател. All right, it's almost time. Any other questions? If имате ли други въпроси? Just one complaint. One what? One complaint. Той има a complaint. Uh-huh, yeah. You didn't ask the patient if he wants to do it again. Казва, че е трябвало да пита пациента дали иска още веднъж. Okay, Christian, you want to do it again? Искаш ли още веднъж да направиш тази терапия? Yes. Yes. Good. When Jesus wants to... Да? Когато иска да изпита невините, той трябва да ги е подготвен. Значи не може един невинен човек, който да не е неподготвен. Okay. He said that when Jesus tries the innocent, he has already prepared them. Otherwise, he wouldn't try them unless they are prepared. Right. Точно така. Right. Good. Thank you. Благодаря ти. Yes, exactly. Точно така. He trusts that they can bear that burden of suffering. Той се доверява, че те могат да поемат този товар на страдание. When people suffer from sinusitis, what do we do? Is it contrast or just hot? You mean like sinusitis? Sinusitis. Yeah. With congestion. Синузити. Да, възпаление. If it is associated with also chest congestion, ако също runny nose, stuffiness, we can do the contrast
Ако има също и натрупване на слуз в белите дубове, можем да направим тези контрастни... Може да направим тези контрастни нагревки. This is okay? Or, no. Because that I couldn't you put find that. The sinuses, you know the way you fold it, yes. Oh, it's here. Sorry. Yeah, fold that like you did. You did it very quickly. You mean like this? Yeah, there you go. Okay. See this? Виждате ли това? This is what you can do for the sinuses. Можете да направите това за синусите. Like so. Така. Okay. И това е горещо. И докато имате нагревка на гърдите, на гърба и краката са в гореща вода, поставяте това на синусите, на лицето, да те могат да дишат така. И така, да, покривате различните синуси. И същото време трябва да охлаждате главата. Това идва на челото, но тук на главата трябва да има лед. Или... Не, това е когато човек има синузит. И също и когато, да, тук... Контраст. Обикновено зимата е време на... The winter is time of colds, and what? How should we prevent colds? What is the most simple thing we can do? Ще отговоря? Нека само да свърша с този въпрос. Другото лечение, което може да направите, терапия, е велихенчета с вода, горещо, студено. А краката през това време са в гореща вода. Вие стоите на маса, краката са в гореща вода и две лихенчета за лицето. Най-добрият начин да се предпазим от болест е старателно да следваме законите на здравето. Тези принципи за стил на живот. И ако се разболеем или започваме да се чувстваме така болни, в сезона на грипа може да взимате антивирусни растения, билки. Garlic is excellent. Например, чесъна е чудесен. Okay, it's antimicrobial. Той е против микробите. It is antiviral. Антивирусен. It is antisocial. Също е антисоциален. So you have to stay at your distance. Така че трябва да стоите на разстояние. But it is. And then there's echinacea. Ехинцея. Okay, which is a good antiviral. Тя също е добра срещу вируси. Do you have melissa here? I'm not sure. Lemon balm. Lemon balm. Маточина. Okay, that's a good antiviral. Това също е растение, което е добро за срещу вируси. Any of your mint family herbs like всички билки от рода на ментата, орегано, риган, мента, розмарин. Those are all nice antiviral. Всички тези са добри срещу вируси. Така че може да пиете чай. Okay. Get plenty of exercise. Също трябва да се движите много. Make sure that vitamin D level. Бъдете сигурни, че нивата ви на витамин D са в нормата. And pray. И се молете. Okay, well we will stop. Така сега ще спрем. And let's pray. И нека се помолим. Sure. Благодарим ти, Господи, за чудесните възможности, които имахме през последните дни, да учим повече за Твоите методи на лечение. И те молим, Господи, да ни дадеш сили, да спазваме тези закони на здравето. Амин.
и също да обучаваме и другите на тях. Моля те също да ни помагаш да бъдем помощ на тези около нас, и нашите семейства чрез тези терапии. И нека, Господи, само Твоето име да бъде прославено и нека да Ти да бъдеш издигнат в техните очи като Божествения лечител. В името на Исус се помолихме. Амин. Амин.